Здравейте! Днес искам да обсъдим някакви неща. Реално почваме все едно от нулата. Първо, как да седиме на мотора. Хубаво е да не се залепяте за резервоара, а да оставяте около един юмрук място между вас и резервоара. Другото много важно, като караме по завои, е как седим на степенките. Важно е да стоите на пръст. И третото, което се сеща в момента, може би най-съществено нещо, е да не се държите на ръцете, карайки мотор. Дръжте се винаги с краката, ръцете трябва да ви бъдат отпуснати. Единственият момент, в който трябва да има напрежение на ръцете, това е при спирането. Тогава, колкото и да се опитвате да се държите с краката, няма как да не се държите и на ръцете. Цялата тежест отива напред, така че при спиране винаги има напрежение на ръцете. През всичкото останало време ръцете ви трябва да бъдат отпуснати. Трябва да държите кормилото, но не да се държите за него. Така, защо не трябва да се държите? Значи днес ще говорим за countersteering. Как завива мотора. Кой каквото и да говори, да си мисли, предполагам почти всички от вас знаят, че мотора завива чрез countersteering, или на български преведено контразавиване. Тоест мотора завива с кормилото. По никакъв друг начин. И ако вие се държите с ръцете, по този начин вие не можете да управлявате добре мотора. Завиването идва от кормилото, т.е. от ръцете, гъста, също спирачката, също така. Тоест цялото управление на мотора ви е в ръцете. Затова е много важно ръцете да бъдат отпуснати, за да може да бъдете прецизни в управлението на мотора. Да поговорим малко за това на къде трябва да гледаме. Защото за мен е най-важното нещо и първото нещо е погледа. Вие ако не виждате къде отивате, ако не виждате какъв завой идва, колко и да сте добри, няма да се получат нещата. Затова бъдете концентрирани и наблюдавайте хубаво пътната обстановка. Гледайте какъв завой идва, когато приближавате, за да може да се подготвите и да няма никакви проблеми. Сега ще пусна мотора на темпомат. Както виждате, аз мога да завивам без ръце. Ето, без ръце. Но това не значи реално, че това, което казах преди малко за завиването с ръцете и с кормилото, не е вярно. Просто, бутайки мотора за резервоара, вие не можете да забележите, предполагам, кормилото, защото движението му е много леко, но реално, бутайки мотора, аз карам кормилото да завива. И по този начин мотора се накланя. Така, как може да тествате countersteering-а, ако не сте наясно с него? Пуснете мотора по инерция на по-висока скорост, в смисъл на по-висока предавка, за да може да твърдите гъста да не спре и да не забие муцуната веднага, да може да движите, и пробвайте с един пръст, натиснете лявата или дясната ръкохватка. Така. Когато я натиснете, ще видите какво се случва. И ще разберете как действа countersteering-а. Ето в момента натискам надясно, мотора веднага ляга надясно. Натискам дясната, мотора ляга надясно. Натискам лявата, мотора ляга наляво. Колкото по-леко и по-плавно натиснете, толкова по-плавно мотора ще легне. Колкото по-рязко го направите,
толкова по-рязко и мотора ще се наклони. Така работи counter-steering. Затова му казват обратно завиване. Защото за да легне мотора на дясно, вие едва ли не завивате наляво. Правейки го по завоите, как според мен е най-добре и логически е най-добре. Когато идвате и спирате, тежестта ви е напред, така да ви е много по-лесно да бутнете, за да легне. А когато изправяте мотора, е много по-лесно да дръпнете, за да ги изправите. Такъв смисъл. Когато спирате, цялата тежест отива напред. За вас е много по-лесно, идвайки в завоя, понеже тежестта ви е напред, вие да натиснете, ето в случая тясната ръкопатка. Когато вече излизате от завоя и подавате газ, е много по-лесно да дръпнете тясната ръкопатка, за да ги изправите. Когато намаляваме и тежестта е напред, е много по-лесно да се бута. Когато ускоряваме и тежестта е назад, е много по-лесно да се дърпа. В крайна сметка вие го правете както ви е удобно. Важното е да има counter-steering. Дали ще бутате или ще дърпате, се зависи от вас. Така, за погледа. Къде гледаме? Идваме към завоя. Гледаме какво представлява завоя. Харесваме си точка на влизане и оттам седиме общо взето най-далечната точка, която виждаме. Чували сте сигурно, че там където гледаш, там отиваш. Така, тези завои са много плавни. Сега като дойде някой по-остър, ще е по-добре. Гледам завоя, стоя отвънка. Гледам ето в тази последната точка, която виждам преди да се скрие завоя. По този начин, първо, че отивате на там, където гледате. Второ, че ако има нещо, независимо какво, дали спрява кола, дали нещо на пътя, дали случайно този завой няма, както е по-плавен, да стане по-остър, вие ще го видите максимално рано, максимално бързо и ще имате повече време за реакция. Идваме към завоя, гледаме какъв е завоя, гледаме си точката на влизане, оттам почваме да гледаме най-дългата, най-далечната част, която виждаме. В момента, в който ни се отвори изхода, гледаме пак далече напред, на където искаме да отидем. Сега ще пусна темпомата, да пробваме пак да видим, да го обясниме това с counter-steering. Пускаме някаква лека скорост 57 км в час. Пак ви казах как да пробвате сами. Някъде, където има място широко е, право е. Засилвате мотора с някаква скорост, на по-висока предавка, за да може като върнете гъста да се повозите малко без да забие муцуната и пробвайте. Потнете и вижте какво ще направи мотора. Бутнете пак лекичко и вижте какво ще направи. По този начин работи завиването. Сега ще обърнем, че натам вече няма завой, то почти стана тъмно, но все още се вижда за сега. Хайде, сега се връщаме наобратно. Да повториме нещата. Защото така или че това са най-първите, най-базови неща, не са толкова много, затова нека пак да ги кажем и да ги затвърдим. Counter-steering разбрахте как работи. Буташ вътрешната, той ляга.
Когато излизаш от завоя, понеже вече ускоряваш и е много по-лесно да дърпаш, отколкото да буташ, на излизане от завоя дърпаме към нас вътрешната ръкоплатка и по този начин мотора се изправя. Гледаме винаги най-далечната точка, която виждаме, когато вече сме влезли в завоя. А преди това, преди да влезем в завоя, идваме, харесваме си някаква точка, от която ще тръгваме да завиваме и оттам тръгваме да завиваме, гледаме къде ни е общо вътрешната част, не бързаме да я затваряме, както казах, и вече гледаме изхода и излизаме. Не дейте да гледате пред себе си, не дейте да гледате отстрани в гората, не дейте да гледате никъде другаде, освен там, където искате да отидете. Дори някой път да влезете в някой завой и мотора да тръгне да отваря завоя, не дейте да гледате встрани в мътнината, продължайте да си гледате в пътя. Трябва някакси да се преборите със себе си и да си казвате, каквото и да стане, аз си гледам в пътя и така. Имате най-голям шанс да останете на пътя по този начин. Можете ли да гледате настрани, със сигурност ще отидете там, където гледате. Ето сега ни се отваря изхода и гледаме, където отиваме на далечината. Гледаме какъв завой го, намаляваме с един отвънка. Тук завиваме. Ето вече гледаме входа на другия завой. Така, това са най-базовите неща, които ви трябва, за да се придвижите от точка А до точка Б извън града по път с завой, какъвто е този. Пак казвам, много е важно да се концентрираме и да си гледате пътя, за да няма изненади и да сте винаги подготвени. Ето, сега това го виждаме, че е по-остър. Намаляваме, гледаме в далечината, отиваме там. Този остър. Не бързаме да затваряме. Ето тук вече може да мине през запътса. Обръщаме. Гледам последната точка, преди да ми се скрие от храсти и така нататък и дървета. Или какво би да било. Най-далечната точка, която виждам. От пътя, разбира се. Няма да гледаме с хоризонта някъде. Не знам още по тази тема, не мога да се сетя какво друго може да говорим за контразавиване и за погледа завоя. Позицията на тялото, както ви обясних вече, не се залепяте пак за резервуара, оставяте си мъничко място, седите на пръсти на степенките, държите се с краката, ръцете отпуснати. Ръцете отпуснати, за да може да бъдете прецизни в управлението. Както казахме, мотора се управлява с ръцете. Оттам ви е завиването, оттам ви е гъста и там ви е спирачката. С тези три неща вие го управлявате този мотор. Позицията на тялото, която ще обсъждаме по-натам, аз обичам кучета, ама не ти харесвам стопаните им, дето не знаят как да си ги държат. Както и да е. Позицията на тялото ви помага за баланса на мотора, но вие с позиция на тялото не завивате. Вие завивате с кормилото. Това е. Оттам идва завиването, никъде другаде. Както ви показах преди малко, че мога да завивам без ръце,
но всъщност това, което става е, че аз бутам мотора с тежестта на тялото си и той сам си прави контразавиването. Кормилото само завива. Ако му направим една заварка на кормилото и предната гума да не може да се мърда въобще наляво и надясно, този мотор ще се движи само в права линия. Той няма да може да помръдне на никъде. Ето, показвам пак как мотора завива чрез counter steering, който просто не го правите с ръце. Ако забелязвате, но не мисля, че може да се види. То се движи съвсем лекичко, пък ние се движим много бавно. Ето с 73 попива. Така. Бутайки го, мотора си прави контразавиването, оттам си седи в завоя, след което ги натискам на другата страна и той се изправя. Това нещо, всичкото вие го правите с кормилото и с ръцете. И когато знаете, че се прави по този начин, вие може да бъдете много по-прецизни. Аз съм попадал на хора, които карат от доста години, които все още не са много сигурни как аджава завива този мотор. Какво натискат, какво правят, степенки ли са, не знам си какво. Да, може да се завие без ръце, но това не значи, че всъщност контразавиването и counter-steering не работят. Вие просто го правите без да пипате кормилото, то само си прави counter-steering. Мисля, че по тази тема няма какво повече да говориме. Както казахте, нещата са доста базови и доста елементарни. Така че, чао от мен за сега и в следващите клипове ще обсъждаме и другите неща.